Около 10:30 часа днес туристическо корабче Елинден с 50 българи е потънало в Охридското езеро. Има много загинали. По първоначална информация до момента са извадени телата на най-малко 17 души. Според македонския телевизионен канал МКТВ, корабчето е било на 60 години и регистрирано за превоз на 42 души. Към момента на инцидента на борда е имало повече от 53 човека, но окончателният брой самоличност на пътниците още не са установени. От Министерството на външните работи потвърдиха за трагедията, но не дадоха конкретна информация, тъй като в момента събират данни. На място е изпратен и първи секретар на българското посолство в Македония Ангел Ангелов. Трагедията в Охридското езеро се е случила само за няколко минути според очевидци. Корабчето се е разцепило и потънало на около 200 метра от къмпинг Елешец. От брега очевидци са чули само крясъците на жени, след което всичко свършило. Във водите на езерото са се хвърли къмпингуващи, които са успели да спасят някои от давещите се туристи. Към мястото на трагедията отпътува македонския президент Георги Иванов. Българският министър-председател Бойко Борисов е разпоредил правителствен самолет да излети незабавно за Охрид, за да прибере оцелелите български туристи.